Мили, моите момичета, днес вече съм във Варна. По-късно ще се видим в хотел Мода. Ще ви запозная с моята прекрасна гримьорка във Варна. Тя води обучение. Очаквам тук да направя в тази красива академия някакви бъдещи общи проекти. Как да сме красиви днес, стартираме в 7. Как ти помогна курсове за изобилие да направиш своя бизнес? Първо ми помогнаха, за да открия изобщо своето призвание, своето хоби. Това за мен се оказа грима още преди 10 години. От 10 години купувам обученията на Наталка, които са невероятни. Първо се насочих чрез тях, разбрах се, изясних, че грима е моето нещо, което обичам. И вече, пък гледайки нея как тя създава бизнес с каква лекота, ме вдъхновява и мен да създам нещо уникално, което нямаше до сега във Варна, като тази академия за гримьори, също да се развивам и като жена, и в бизнеса. Супер! Така че днес да седим в хотел